Село Правдино съвсем не е от най-големите села в община Стралджа, но в него има две черкви. Една източно-православна, наречена на Свети Архангел Михаил, в която от години никой не влиза, и една католическа от източен обред, наречена на името на Свети Йосиф Обручник, съпруга на Света Богородица. Днес от ранни зори там беше пълно с гости. Поводът – нейното освещаване след основен ремонт, продължил повече от 3 години. От името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Якоже Захеева дома Твоем Христе, входом спасение бист, сица и нине входом, священне служители Твоих с небесным светих Твоих ангел, мир Твой подаш нам храм сему и Духа Твоего, благодатию милостиво очистити и благословити, осветите го и селение с нем сотворити великия, просвещение души наша. Зарадвах се, когато ми казаха да идем в дома Господен. Ето, нозете ми стоят в Твоите порти, Иерусалиме. Събитието беше събрало много гости и свещеници от Софийско-Пловдивска епархия, които в съслужение с негово високо преосвещенство Монсеньор Христо Пройков, епископ на Българската католическа апостолическа екзархия на католиците от източен обред в България, осветиха сградата, олтара и отслужиха светата литургия. В своята проповед Монсеньор Пройков каза: Знаех какво се прави в Правдино. Знаех и от време на време идвах и следех работата, която вървеше тук, в черквата и в сградата, която се обнови до черквата. Но истина ви казвам, че ако знаех какво е станало, щях да тръгна в полунощ от София. За да мога да дойда колкото се може по-рано, за да видя наистина този храм, който е свързан с историята на нашата църква, колко великолепен и колко достоен е вече. Великолепен и достоен, защото в този храм са служили толкова наши много заслужили църковни дейци, минали дори през иерархията на църквата, като дядо Миров, чийто паметник е тук, в двора на храма, дядо Кирил Куртев, който е бил ваш енорийски свещеник, отец Стефан Гочев, вече в отвъдното, но в по-нови времена и дни си спомняте отец Гораст, който ви е служил, отец Георги Митов, който почина тук в този храм малко преди литургията да започне. След това беше наследен от отец Благовест, днес архимандрит Благовест, който днес се радваме да бъде с нас, и вие сигурно се радвате, защото помните времето, когато той беше в енорията в Ямбол и служеше. И отец Никола, от който се навършват само след няколко дни 1 година от кончината му. И Бог ни позволи да имаме и един свещеник като отец Антон, който не идва отблизко, идва отдалече, с много опит в своята свещеническа дейност. Идва отдалече, но носи със себе си едно голямо сърце. През 2010 година се навършват 150 години от оня мразовит декемврийски ден, в който неголяма група българи, водени от архимандрит Йосиф Соколски и Драган Цанков, изминават краткото разстояние от Балкапан хан до сградата на папския легат в Цариград, за да връчат третата поред молба за присъединяването ни към Римокатолическата църква и фактически извършват един завиден исторически ход, в резултат от който българите получават признание от високата порта и редица привилегии. През 105 от тези 150 години черквата Свети Йосиф Обручник в село Правдино е център на духовен живот, който и днес обединява всички – католици и православни, млади и стари, мъже и жени и деца. Така да бъде и в бъдеще, си пожелай кметският наместник Колю Стоев. Благодаря за поздравлението. Като факт го оценям за отлична работа по отношение на възстановяването на реставрацията на църквата. Нещо, което може би сигурен съм, че в общината го нямате нещо. Такава църква.